часа сутринта тръгвам за камиона, днеска вторник. Товаря в 8:30. Имам 1 час и нещо до адреса. Вече пътувам от горската къща. Тя е на 10 мили от моста. Къде е камиона? Седям да тръгна. Взема кафе, банани. Камиона малко да поработи. Се половина, взех кафе, банани. Този курс ми е един от любимите. Товаря днеска, разтоварвам 70 мили, 800 долара. Рифера ще работи, не аз. Сладолед. Но да, топлачно днеска да вали, добре, няма да пече слънце. Иначе топло към 20 градуса. Сивам поинт, отварях там миналата седмица и разтоварвам последния курс, къде разтоварях. Томах и то какво кара, бе. Оверсайз, отиш мина. Той не може да мине през колонките. Да зареди, трябва да откачи трейлера. Магистралата. До адреса вече е магистрала 50 мили. А после до разтоварването пак ще минавам през горите, ама друг път. Това е 20 мили отгоре нас. Там е много красиво, много ми харесва там.
лимит 70. Няма значение с какво си. Кола, камион, мотор. 70 мили в час. Този товар взехме с брокера да се пазарим вчера от обяд. Той го пуснал за 500. Аз исках 800. В началото малко се изсмя един такъв. Обаче явно няма камиони, защото ако не си със собственик на камион, никой няма да го вземи за 70 мили. Той шофьора му няма да иска да го кара. Цял ден той като мине 70 мили, ще изкара 35 долара. 40 долара ще изкара, ако кара на 60%. И стоя и вече той ми звънна към 3.5 някъде. Камиони на пътя и зачекирани чакат. Трябва го изчакам този да дойде да дръпне. Ще е вътре, той е пълен. Айде, какво ще кажа тос. Няма го чакам да дойде. Седма врата веднага ми дадаха. Сега съм нареждал други. Аз съм тук близо до офиса. Трябва пак да месите осите. Те отвътре отварят. Всичко наред.
след на червено почна да товари. Отде ги взе тук, дори подпря гумите и заключи трейлера. То се объркал пътя, обаче накарал някакъв камион да даде назад. Там пише едно екзит. 11 часа взех документите да дам напред да сравня пломбата. От мен ли е капало или от рифера тече? Рифера прави дефрост. Добре. Затворено горе и долу. Може да тръгвам. Върнах хвостите. Закопчаха. Тръгвам за Олмарта Тома, къде разтварвах миналата седмица. Към 80 мили. Има много време, няма да бързам. Аз съм за 4. Те преди 3 часа няма да ме пуснат. 1 час преди апойтмента почват да те пущат. И съм лек. 14 тома. Сладолет. Днеска е облачно, добре. Сутринта беше 5 градуса Целзий. Хладно е днеска. Малко слизам от магистралата и хващам гори и езера. То фактически от тази магистрала отивам на другата магистрала. Минавам между двете разстояния тук през горите. Вид лимита е 55, всички караме с 60. А доста е навряло, заря ми с камиона. Ще кажа, ще иска да ме изпреварва. Колко ще кара?
ще продават тук? Мобил хом. Големия бизон. Направо ти ги карат с стреля, най. Само трябва да се бетонираш основите. Винаги има рибари. Хубаво място. Пак ще чакам. Излезе един товар за утре, го пратях на диспетчера да видим дали ще се спазарят. Пак късичак. Може да го вземем. Тези влакове дълги, като едно време в България. По 100 вагона. Аз почти пристигнах, още 8 мили. Тук има трак стоп. Наблизо до Delivery Tone. Ще отида направо там. Проверя апойтмента дали е същия, някой път бъркат. Трябва 2 часа, там ще чакам.
видим има ли камиони. И за утре имам товар. Сега ще видя откъде са товари. Утре тваря, утре разтоварвам. $600. Само не разбрах на каква температура. Добре, ще видя, те сега ще пратят информейшена. Ей, бая, камиони чакат. Ще да пиша да потвърди, че да съм сигурен. Тук е малко да се разтъпча. Я да видим какво ще кажат. Те повечето камиони празни. То смести осите да ги нагласима нещо. Добре, каза 1:30 да отида направо с камиона. Явно някой камион не е дошъл. Стана 1:30, тук стана опашка. Да дръпнат малко напред. Да мога и аз да отида. Проверяват пломбата, температурата. Сега ще ми вземе и документите. Трябва този да премести и тогава да вляза и аз вътре. Идем да кажат врата. 38-ма. Да видим дали ще разтоварят веднага. Те тъй, че са дали врата. Не значи, че ще ми разтоварят, но може би, защото съм със сладолет. Може и да разтоварят. Като паркирам, ще видим. Speed limit 15. Speed limit. И 8-ма врата е на минусовата температура. Вляво са веновите, насреща на плюс. Аз отивам на минус. Миналата седмица и тук на 10-та ма е разтварвах. Бях на плюс. Тук 300 след хидранта някъде. Преди хидранта 38. Трябва да отворя вратите. Тук не искат да мести мостите. Само да откачим трейлера. Взеха документите. 2 часа минимум. И се прибирам. И утре тваря до Медисън, едно село. Разтварвам отгоре нас до 3 часа. Ако не сваря до 3, от други ден сутринта. Да видим кога ще натоварят. Първо да разтварим този. Точно 2 часа, 6 часа, апойтмента за 4, се обадяха да отивам за документи, иначе бързо разтварям, а чакаш да се обадят. Тоест как закачи преди да вземе документите, и аз взех, вече можеш да закачаш трейлера. Разтваряха точно 2 часа. Всичко наред. Сутре ще тваря кашкавал. Закопчах трейлера. Грифера изключен. Тръгвам за гаража.
видим се, едно сме в Англия. Търси вратата. Тук пак ще проверяват трейлера дали е празен. Тук има табела, ние сме в лява лента. Винаги разтоварваме тук. Само един път съм тварял и то от Илинойския Walmart Sterling. Някакви помощи, ама някакви храни. Само разтоварвам. Миналата седмица един как ме изпревари от дясно и накосам конусите. Не сварях даже да го снимам. Ей, тук някъде и съм ушна отпред. Аз даже не го бях видял, че ме стои от дясно. В Гърция един така и мина направо през конусите. Бачка в Англия. 2 години като скарах асфалт. То сега си шофьора, както ме изпреварва и реши и той да спира тука, направо ме избута в аварийната лента. Тук има някой много зле. Къде е българската фирма? Е, тук отляво няма място. Всичко пълно ще спра на другата редица. Този класик на Мартин кара. Те е тук. Паркирам. Пет и половина, да празнявам. Утре ще тваря чак 12 на обяд и ако не сваря до 3, разтварвам от други ден сутринта. Има някакъв турнир. Пуснати имаше към 20 лодки някъде.
на дока стоят три маркетата им. Не ми излезе обява, но някакво състезание има при лодки. Толкова много лодки да пуснат. Е, там има малки патета. Градината. Кумшията коси. И аз трябва петък да го пся. И тук да довърша пътечката. Правя. Ще снимам вече. Живот на село като снимам. Сряда днеска, 9:30 сутринта, отивам да товаря курс номер 2, някъде на 1:30. Товаря и се прибирам, сутринта разтоварвам до Сивън Пойнт и товаря от Сивън Пойнт сладолед за Окономолък, като миналата седмица курса. И вече петък, ако излезе Милок и Каштан, търсим нещо друго или празен. Вече до адреса е селския път. Магистрала няма. Аз съм тварял там много пъти. Бързо действат. Много силен вятър. Мести камиона и тук търсят шофьори.
горе някоя рекичка. Много красиво тук. Тези къщи тук, къде са извън града, са по-скъпи, отколкото на центъра. Няма никой на пътя. Спид лимита е 55, аз си карам с 60. Всичко кара с 60. А Европа магистралата е 54 мили. Ай, този класик, къде кара за Мартин. Тук се носи в Германия хотел с резултанти. Красиво направено. Аз ще отваря следващото градче. И от тук ще отваря. Скоро идвах. Къде беше завоя? Тази улица направо излиза на мандрата. Май преди две седмици тук отварях. В 11 часа аз съм за 12. Трябва да дадат врата веднага. Едно разтоварвах. А сега ще товаря. Но от заря се чекираше там. Пеша се ходи. Сега да има ли камиони. Добър ден. Какво ще кажат. Тук ще паркирам и трябва ти да пеша да питам коя врата. Офиса, да видим. Трябва да включа рифера да охлади. 34 градуса. Кашкавал ще товарим. Обадяха са 6-та или 7-та. Тук са 3-та и 4-та, значи от заря трябва да отида. Да я намеря. Тази 1-ва и 2-ра. Тук трябва да завъртя, так да вляза. Ето това е жълтия тук. Да отворя вратите. 7-ма врата. Трябва да ме закупчеят, тъй като този. Не са казали да месте осите. Няма да ги мърдам. Натоваряха, свет на зелено. Трябва да взема документите. Рокера каза да тръгвам.
защото адресът друг. А иначе пикап номера е същия, отговаря. Изчаках да потвърди. Да не ме върнал после. Обаче каза всичко точно. Сега по обратния път до гаража. Хубава компания тук, действа бързо. 20 тона кашкавал. Камион ударя с трактор оверсайз. Натиска. Той класик, няма дефови. Пътя е нещо затворен. Сега откъде трябва да мина. И ясно. Затворили пътя, никакви знаци. Фанах един, само някой мост да няма. 2 мили до главния път. Служете някакви знаци. Тук добре, че е високо. Къде е затворено с полиция? Къде трябва да мина? Никакви знаци, нищо няма. Нещо е станало на центъра и пак ме върна. И аз мислех, ще изляза след. То като блокада нещо. Става в тоя град, бе, не мога да го мина. Някакво състезание ли има? Долно с коли на всякъде чингета. Още малко да се хвана пътя. Два пъти ме връщаха.
Фанах пътя най-накрая. 15 минути обикалям. Много народ, полицаите чак с автомати. Какво има, не знам. Всички улици затворени, никакви табели откъде да минеш. Вече съм на магистралата, 20 мили до гаража. Как са няма зареждам? Ще спра само да измия прозореца. Целият прозорец в мухи. Има специални стълбички, може се качваш да го измиш по-лесно. Тъй добре, прозореца чист. Да се спирам на мястото. Да се прибирам. 3 часа. Няма как да сваря. Те работили до 3, ма той да отида да разтваря, трябва да спа там, защото аз ще тваря утре на много наблизко там. На няколко мили. Че няма смисъл да отивам днеска. Той рифера на плюс температура. До вечера въобще няма се включи. Е да поработи малко той, няма само аз да работя. Айде, тук паркирам до ТОС.
четвъртък, 7 сутринта. Там коста полицай е спрял някаква кола. Тръгвам да разтоваря втория курс. 58 мили. И отивам да тваря третия. 12 на обяд. Днеска добре облачно. Дават го да вали. Хладно ще е. Дай така да го мина. Тук до адреса само гори. Магистрала няма. Няма на пътя вече половин час карам. Нито сзади идва някой. Затова тук ми харесва. Мили до адреса, наближавам селото. Не се сещам да съм идвал тук. Или е било отдавна. Петстотен души население. Тези складови тук вляво. Там пише офис. Втора врата. Да скъсам пломбата. Едно, две, три, четири. Е там по конусите. Що ги сложили тия конуси така? Да скъсам пломбата. Да отворя този конус тук. Откъде е дошъл тук? Всичко наред. Изчистех трейлера. 36 мили до Сиван Пойнт. Варим сладолет, курс номер 3. Разтварвам до вечера в 7. Отваря 12:30. Бързо действат тук.
Сякаш не съм идвал, ама добре. Е там след моста. То тук отварях първия курс тази седмица. Пак с отлет. Девет и нещо, много рано. Няма да ходя сега да се чекирам. Аз съм за 12:30. Направо ще дойда 11:30. Тя се прави там на пътя. Това много камиони, бе. Тази компания много работи. Чак до пътя опашка. Справя там в гората и ще изчакам 2 часа. Е, всичко чака тук. За товари. Ще чакам 11:30. 11:30. Да видим какво ще кажат. Дванайста врата. Много заваля. 11:30. Дадаха врата. Аз съм за 12:30. Къде е тази 12-та? Тука. Трябва пак да местя осите и да паркирам. Те ще се отворят отвътре. Паркирах, преместих осите. Чакаме да натоварят. Свет на зелено. Тя веднага ни дава документи. Ма. Ще я да пробвам пък, мои са готови. Готови документи. Веднага ги даде. 2 часа натовариха. 2 часа. 4 трябва да чакам там до 6. И да отида на адреса за разтоварването. По-рано няма да ме пуснат. Пак трябва да връщам осите. Да видя пломбата. 3-2-1. 3-2-1. Добре, затворено. Тръгвам за рестерията. Приместих осите. Сега трябва ги закупчея. Да даш малко напред, дърпаш спирачката на трейлера и те чаткат. Да ми се закупчава. Закупчаха.
на лекичко поне. Има един Wait Station. Не знам дали работи. Адреса е само магистрала. Медисън, Мелоки. Спид лимита тук е 70, аз си карам за 66. Но няма за къде да бързам, има много време. Затворен. По-добре да ви ма вкарат вътре. Един ап и другите шофьори виждат има ли места на паркинзите, затворен ли Wait Station, отворен ли. Сами си подсказваме. Тук на печи, както валеше, пътя сух. Хващам посока Медисън, Чикаго. Дясно е за вкъщи. Тук май всяка седмица минавам. Абе, аз съм с камион, защо се залепил отзади ми? Ще сме на тази река. Wisconsin River. Ще пробваме за стържен, за есетра. Не съм фащал още есетра. Трябва да фана тази година. Сложили табели, лявата, а дясната лента затворена. Тост там стои. Наляво, той от тук се отива в Чикаго и направо е за Чикаго и през Милоки можеш да идеш в Чикаго. Зависи в кой край на Чикаго искаш да излезеш.
разстоянието е горе-долу еднакво. Тоест пък от край на лява лента към право. Това вече е магистралата за Милоки. Дали ще ме пуснат да се прибера в дясна лента. Добре, стерията 20 мили и до адреса остана точно 20. Тук трябва да стоя до 5.30. 21 мили до адреса. Като тръгна 6 часа да съм там, иначе ще ме върнат. До сега 4, значи 1 час и половина. Тя се разходя малко и... Тръгвам да разбарям курс номер 2. Курс номер 3. 20 мили. Пътя няма камиони, да видя къд завия. Има само един. Добре. Чакам да се махни. Чуваме на първия чекинг, после има още един. Маркирам тук до зелене. Чуя до офиса. Тая пътека и направо си на офиса. Първо трябва да се попълня тук, ето лист и тога. Сложих жилетко, обувки, иначе може да те върнат. 450, миналата седмица бях 452 врата. Паркирам и почва голямото чакане. Пак съм там чак на края. Там е минусовата температура. Сладолена. Тук е до хидранта. Аз нямам да подпирам гумите. Не казаха да мести оси, никой гледам не ги мести. Ай, ако разтварят днеска поне по-бърже, он е път 12 часа вечерта. 5 часа. Шест и 40 почнаха, бе. Почнаха. Те бързо ще разтварят ми, после за документи се чака. Ай как отварят отвътре вратата. Десет часа, един час по-бързо. Отваряха се да отида за документи, обаче свети и зелено. Трябва първо да отида да спра в камиона на паркинга и тогава иначе правят проблем. Няма да видя как е вътре. Предния път бяха забравили локбарите да ми върнат. Добре, няма да ставим сладолет. Пълене с начупени палети. Сутринта трябва да го изчистя. Напълнял с камиони паркинга.
Колко са? 10 часа, взех документите. Разтоваряха за 3 часа. Брокера сигурно ще плати $40. Тук трябва спра да пригледа трейлера, дали е празен. Сутринта. Монта направили на пътя. Ще носи на влак. В Англия нямаш такива глупости. Ремонтират, махат, всичко слагат ново. Трейлера. Днес имах работа, додаха да гледат стария, те къде е. И се спазарихме. Утре ще идва да го платят и да им дам тайтъла.
колкото купех, толкова го продавам. 5500. И то съм ослал много лъвка, бе. Покара. Така че този е продаден, този да го изчистя. На минус 20, гледай какво става, всичкото дърво направо са рони. Еми добре, изчистя го, само да не забравя стълбата да пожара. Тръгвам за гаража, утре идваме да продаваме стария трейлер. Гледах тук предни гуми, Firestone $500, ама не ми харесва тази марка. Сега ще я да видя на другия шап колко струват. Искам нещо, Мишелин ли, Гудяр ли. Те са много, вече колко пъти слагам, все се износват на една страна. Почва да труса. Видим къде е по-ефтина нафтата сега. Заредих. За понеделник съм готов. Паркирам и ще я да видя на другия шап, какво ми има. Да видя къде да сложа предни. Ей, къде е джипа, само да сваля стълбата, да не я забравя, че когато да отваря с нея, трябва да я фъргам някъде. Джипа голям, всичко събира. Тук до нас има един сервис, само гуми слагат. Тя сега там да видя и после на другия сервис ще ти идя. Да видим къде има мишелинки. Езерото много добре, днеска една вълничка няма. Утре сме за риба. Тя го тука. Тук има мишелинки $100 по-скъпи от Firestone, обаче слоя мишелинките. Това Firestone хич не ми харесва. Окната я монтираха. Сложихме предните, сега предните ще ги сложат тук. А тази и тази са заедно, а тези дети ще ги хвърлят, тези са износили. Готово, сложих старите предни тук. Днес ги завъртях. Тези са добре. И отпредя нови мишелинки. Отвори, вътре вика всичко наред. Някой път ми прави бела.
Не мога да разбера от кой е направо. Не мога да включа и трябва да изгася, да запаля. И се оправя. Викам да няма нещо вътре да се е разхлабило. Нали има брек, спирачка там. Едни дисъчета да не е паднало някой. Ами вика всичко наред и пари не ми иска. Вика нищо не съм правил. Добре. Да отивам да закачам трейлера. Еми добре, готов съм за понеделник. Сега вече предница трябва да ни блъска. Тук взима $45 за монтаж на гума. А един път къде ходях, пак отидах така на място и ми иска $300 да ми сложи само резервната. А тук направо ти сменя гумата. $45. А те новите мишелинките се е включено в цената монтажа. Къде ми е трейлера? На някой, на повечето бензиностанция е забранено така да го оставаш. А тук няма проблеми. Да го закача и да си го преместя на моето място. И днеска много горещо е. Само за риба, да отиваме. Спра там долу, че по-близо до колата. Спирам на първата клетка. Еми това е, ремонтите свърши, гумите оправихме, съединителя провериха. Почвам да монтирам видеото и ще гледам да го пусна за утре.